спокойно са очакват този двубой. Решени са да Елзебио. Той беше доста далеч, когато му показа картона. А сега пряк свободен удар. Вероятно Стоичков ще изпълни. Стоичков. Слаб. Нарушение на Роберто. Стоичков! Суби Сарета. Целона и Танев. По-точно да шотира, намери Алойзио, който беше застанал на гол линията. Това беше една прекрасна възможност за гол. Има за какво да съжалява Христо Стоичков. Ето още един път. Виждате как добре тук елиминира. Преодоляе вратаря, но прекрасна възможност за нашия отбор. Стоичков. Суби Сарета. Сила. Най-сетне усилията на отбора на ЦФК Средец. И естествено на Христо Стоичков се увенчаха с успех. Вижте тази атака. Захождане отляво. Великолепен удар. Страничния стълб. И един на един гол майстор Стоичков в 65-та минута. Отново Стоичков. Морето естествено не е до колене. Независимо от крайния изход, Стоичков ще си остане героя на този полуфинален двубой между Рекарте. Изчисти преди малко и стрел. Иван Колев ново, за съжаление, аут.